Добро утро, вие гледате Събуди се, да спасяваш животи и да даряваш. Така накратко звучи следващата история, която ни отвежда в Пазарджик. Главните герои в нея са младо семейство лекари, които наскоро сключили граждански брак, а сватбеното им тържество преминало под знака на благотворителната кауза. Още за връзката между любовта и дарителството ще ни разкаже сега Благой Бекриев. Здравей! Здравейте! Намирам се пред многопрофилната болница в Пазарджик. През последните години все повече млади двойки, решили да сключат граждански брак, избират вместо цветя и подаръци за най-щастливия ден в живота им да зарадват и да направят другите щастливи. Такъв избор правят и младоженците Калина и Стоил. Подобни дарения за здравното заведение тук не са рядкост, но пък е рядка случайност лекари да помагат на лекари, борещи се да спасят живота на най-малките. Доброто заразява. Благотворителността е добродетел. Запознайте се с Калина и Стоил. Любовта ги среща преди 5 години в Пловдивска болница. Тя е стажант-лекар, а той вече началник на урологичното отделение на многопрофилната болница в Пазарджик. И всъщност причината да заживеем заедно беше COVID-19, защото се наложи да се изолираме, тъй като тогава все още не беше много ясно колко точно е опасен този вирус. И така, си ме прибра вкъщи и си заживяхме заедно. Тогава сме неразделни. И след 5 години заедно решават да си кажат заветното да, ставайки законно семейство. Професията им да помагат на хората ги мотивира да направят нещо благородно. На сватбеното им тържество вместо скъпи букети и цветя, те събират пари за дарение. Идеята дойде от нашите кумове, които преди нас сключиха граждански брак. Те също събраха една сума, която дариха на отделение в Пловдивска болница. Оттам много ни хареса тази идея и решихме и на нашата сватба да направим същото. Съответно поставихме кутия, която беше за дарение с допълнителни средства. Хората на сватбата реагираха много радушно, много топло приеха идеята. Цветята са красив подарък, но не носи никаква духовна стойност. А дарението остава във времето и остава и в колегите и в децата, на които го даряваме. Семейството не е избрало каузата си случайно, а именно неонатологичното отделение в Пазарджишката болница, в която работи доктор Стоил Томов. Защото там са най-малките пациенти, които заслужават най-много от нашата подкрепа. Тези малки недоносни бебенца, те са бъдещето, те са нашата надежда. Средствата, които събрахме, не бяха някаква огромна сума. Едно такова отделение има нужда от много по-скъпи неща, но все пак за нас беше важен и жеста, пък и в крайна сметка колегите имат нужда от конкретни неща и затова се радвам, че закупихме това, което те имат наистина нужда. Даряват инхалатори, термометри и 33 одеяла. Неща, от които отделението за недоносени деца е имало нужда. Апаратурата ще бъде от помощ на най-малките пациенти, а лекарите от неонатологията се надяват този благороден жест да бъде вдъхновение и пример за останалите. Категорично. Стойността няма значение. Важна е инициативата. Важно е, че тези хора са помислили за нас в този най-хубав с тях момент. Това е една добрина и много се радвам и много ми се иска много други хора да се заразят, ако може от това, и да продължат да помагат на дечица, на възрастни хора и на хора в нужда. Младото семейство все още няма деца, но пък има амбициозни планове за това. Ами, от ритуала на сватбата ни се паднаха 3 момичета и 2 момчета, така че ще действаме. Ще се наложи да изпълним тази задача. Калина и Стоил не смятат дарението си за геройство. За тях да помагате не само професия, но и кауза, към която искат да облекат повече хора. И вярват, че доброто може да бъде заразно. За Събуди се, Благой Бекриев.